книгата Патриархът е посветена на 170 годишнината от рождението на Иван Вазов. Светлозар Игов описва животът на Вазов, който е посветен на словото и на богатството на българския език. Ето какво ни споделя и автора за Вазов. Вазов беше пантеист. Той вярваше в някаква върховна сила, която е вдъхнала живот на природата и тварите около нас, която е дарила мирозданието с неизчерпаема красота, и никога не преставаше да се възхищава от това българско мироздание. От незримото присъствие на Твореца на природната красота. Вярвам, че такава сила съществува. Вазов беше един от нейните медиуми. Той беше от тези безсмъртни творци, които сами вдъхват по-истински живот на нещата. Беше един от онези, които превръщат мъртвия камък в реликва, живата природа в безсмъртен дух, тленните тела в вечни образи, Пороите от кръв и страдания, от подеми и погроми в история. И как да почетем твоята безсмъртна памет, Творецо, на българската вселена? Книгата Патриархът ни разказва за Иван Вазов, който със своето творчество утвърждава основната система от национални, нравствени и исторически ценности в литературата.